Скоро благодарността на вълка ще свърши. Аз можех да бъда мечка. Едва след като станах водач на глутницата, разбрах, че в началото е имало шанс да съм мечка. Но нямах готовност. Шансът е бил на лице, когато бях на 16. В моята компания всички бяха по-големи, но аз бях по-висок, силен и мрачен за годините си. Никой освен мен не чувстваше разликата във възрастта ни. През лятото браконьерствахме на река Арман. Осолявахме хайвер и веднага го продавахме на прекупвачите срещу водка, храна, която наричахме лапачка, и малка сума пари. Приемаха ме добре в компанията, макар че вътрешно не бях толкова твърд, весел и безстрашен, колкото моите приятели. Това поведение ми струваше толкова много усилия, че вечер отплавах с гумената лодка и в продължение на час и половина стоях на брега, докато отморя и дойда на себе си. След като в началото се шегуваха с това мое отлъчване, приятелите ми започнаха да го приемат като нещо нормално. Тази вечер аз, както обикновено, позволих на реката тихичко да тласне лодката на брега. В полумрака над водата винаги е по-светло и аз не забелязах веднага по-тъмното петно при храстите. По-скоро усетих, преди да се уверя, че само на 10 метра от мен стои огромен мечок. За магаданеца такава среща не би била неочаквана. Още от малки всички са се наслушали на многобройни разкази за срещи с мечки и, излизайки в гората, са подготвени за това. Аз вдигнах пушката, почувствах твърдостта на приклада и осъзнах с известно изумление, че съм странно спокоен и уверен. Мечокът също го усети. Приблизително след 1 година, когато прописах типичните за възрастта ми тромави юношески стихове, които отразяваха всичко преживяно, възпях тези минути. Мечката усети увереността на врага. Увереността беше фатална, страшна. Зад него храсти, река, тайга, а напред опасност. Опасност, и нея няма да избегнем. И напред, по линията на съдбата, ръката не трепна. 9-класникът го уби. Вече не помня точно останалите строфи. Те свършваха приблизително така. Често съм виждал момчета с оръжие, но никога вече мечок. Все пак стрелях от страх. Боях се не от мечока, а от това, че благоприятната ситуация ще се промени, а в другата няма да се справя. След много години, вече пораснал, определих онова състояние с термина уверена страхливост. Повечето мои познати отлично разбраха какво имам предвид. Ако не бях стрелял, щях да получа благодарността на мечката, както по-късно получих благодарността на вълка. Когато започнеш по-добре да разбираш зверовете, престава да те смайва тяхната най-фина емпатийност. Самият мечок ме изпревари, разбра всичко и се опита да се бори. В 10-ти клас се занимавах сериозно с лека атлетика. Годишният тренировачен обем на средниста. По това време за средни се смятаха дистанции от 400 до 3000 метра. Тогава беше 3500-4000 километра, което изискваше в зимните месеци, не скоростни, да се минават по 600-800 км с натоварвания с крос или на ски. Естествено, всички пътеки в околността бяха пробягани на длъж и на шир. През декември, следвайки ято и аребици, аз стреснах един огромен бял вълк единак. В пистолета си винаги имах жак, стоманен патрон с стабилизатори, с забранен тогава нарез, който се пръска при досег с препятствие. При въртеливото си движение той издаваше неприятен, жакащ звук, откъдето идваше и името му. Сложих още един такъв патрон и хукнах по вълчите следи.
чийто размер впечатляваше. Когато се качих на хълма, видях вълка изненадващо далече на следващия склон. Той бягаше с всички сили, пропадаше и се извиваше в дълбокия рохкав сняг. В този момент почувствах състоянието на вълка, който се бореше за живота си. И ми стана неприятно, като го сравних с своето самочувствие на млад глупак, забелязал интересна, престижна мишена. И вълкът разбра всичко в същия момент. Той спря и се обърна. Бяхме твърде далеч един от друг, за да разгадаем погледите си. Но вълкът ми предложи нещо и аз го приех. Обърнах се и бавно тръгнах назад, отнасяйки със себе си благодарността на вълка. Дори сега ми е трудно да я опиша. Отначало тя изобщо не можеше да се предаде с думи. С годините започнаха да се натрупват отделни описания. Намирах ги напълно неочаквано в разговори, филми, книги. Например, Василий Шукшин описва състоянието на вълка от гледна точка на преследвания човек. Той не плашеше и не заплашваше, просто настигаше плячката си. С времето се научих да се държа по подобен начин по време на лов, а след това вече в армията и при своите социални контакти. Но го използвам само в изключителни ситуации. Хората веднага чувстват нещо различно, необяснимо. Още веднъж ще подчертая, че мога да описвам благодарността на вълка само когато позная случайно подобно описание в чужд текст. Вече се натрупаха достатъчно такива извадки. За сега завършват с твърдението на стария ескимос Айвахак, че през лятото вълкът, хвърляйки се от скалите в морето, може да се превръща в косатка. Разбира се, скоро забравих благодарността на вълка и дълги години си я припомнях само епизодично. Думата благодарност не е най-подходящата, но не успявам да подбера по-точна. Ситуацията бе най-близо до благодарността. Вълкът сподели най-доброто, което имаше. Аз приех и се наложи да живея с него. Не мога да кажа дали това е хубаво или лошо. Понякога много ми помага, макар че навярно просто не забелязвам негативните страни. Термините умора от живота, скука, блуз и други такива са ми познати именно заради това. Следващото лято бях за малко отново в компанията на своите приятели бракониерите, станали вече професионалисти. Малцина знаят, че пресният хайвер от Сьомга свети в тъмното. Самият варел, в който го съхраняват, също свети по стените. Когато една нощ го забелязах, се опитах да се пошегувам с един от тях. Не много уместно. Още не бяха заспали всички и в землянката се водеше вял разговор, когато Чан излезе на двора. Другите го приеха за сполучлива закачка. Намазах с светещ хайвер ръцете си до лактите и лицето и така в тъмното изглеждах по крайно ужасяващ начин. Когато Чан влизаше в землянката, аз с рев го хванах за гърлото. От изненада той седна на земята и викна: „Мамо!“ Приятелите ми се смяха до сълзи. Смя се и Чан. Аз също се смях, но някак на сила. Гледах приятелите си в тъмното и изведнъж разбрах, че ги преценявам с изучаващия поглед на вълка от съседния склон. Бях им благодарен за школата по храброст, цинизъм и твърдост, но осъзнах, че от този момент нашите пътища се разделят за много години. След като всички служихме в армията, нашите траектории коренно се разделиха. Ярката, пълна с приключения следа на моите приятели преминаваше през планини, морета и далечни страни, през добив на араци, хайвер или злато, колимските затвори и екваториалните острови. Моят, навярно по-малко наситен с приключения и конфликти,
през големи градове, занимания с физика, психология и търсене на знание, университети и манастири. Едва след 13 години, когато благодарността на вълка започна да се изчерпва, нашите траектории започват отново по странен начин да се преплитат и пресичат около Анадир, Владивосток, Магадан, Хабаровск и Южно-Сахалинск. 1997. Смехът на Гарвана. 6 ноември. Шаманът изисква да не запечатвам следите и да ходя до неговата землянка всеки път по различни пътища. Самият той строго спазва това правило, когато ми идва на гости. Неговата способност да не оставя следи ме поразява, особено през зимата. Когато вървя заедно с шамана или наблюдавам как се приближава той, неговите стъпки винаги се виждат. Но ако шаманът си отива или идва незабелязано, следи няма. Моето недоумение по този въпрос отначало го развеселяваше. След това му дотегна и каза, че когато е сам, просто лети или минава по по-кратък път. Знаех, че друг вариант на отговора няма да има и спрях да питам. През зимата вероятността някой да проследи тази следа е нищожно малка. Ловците не се отдалечават толкова от селищата. Туристи няма, а местните шаманът упорито нарича така живеещите в своята община племе Евелни, в случай на крайна нужда ще дойдат и без следи. Но шаманът смята, че има много същества, които ги тревожи или разсмива дори самото съществуване на следа. Някога те ще те поучат или ще се пошегуват с теб, казваше той. Когато излязох в утринния здрач от землянката на шамана за дърва, тръгнах по своите снощни стъпки. Върнах се след 1 час, вече по-светло. И с ужас забелязах в снега следите на животно с 4 огромни нокътя. То явно беше голямо. Разкрачът му беше 2-3 метра, а ногтите не по-малко от 4-5 сантиметра. Съдейки по следите, се е прокрадвало след мен вечерта. От време на време е отскачало отдалеч настрани и се е връщало отново след 50-100 метра. На едно място животното е пропаднало в снега и е оставило изключително дълъг, плитък отпечатък. По него разбрах, че животното отвън е грапаво и че има не по-малко от 8 къси лапи с ногти. Най-необяснимото беше, че при тези габарити съществото изобщо не потъваше в снега. И ако не бяха страшните следи от ногти, едва забележимата среда не би направила впечатление. Преди време бях чел за същество, оставящо подобни следи. То се наричало Джек Скакача. Появило се в Англия в началото на 20 век. И това било свързано с голям брой човешки жертви. Все пак не хвърлих дървата, макар че изминах останалия път до землянката значително по-бързо от обичайно. Оставих ските навън, втурнах се в землянката без да изпускам брадвата и веднага започнах с въпросите. Тук среща ли се Джек Скакача? Кой е той? Чел съм за тайнствено същество в Англия, което оставя дълги следи от ногти по снега. Видях подобни следи близо до моите вчерашни стъпки. Изплаши ли се? Шаманът грамогласно се разсмя. Съгласи се, че ногтите са ужасяващи, а следата е без прекъсване. Дори само това вече изглежда доста необичайно. Бил съм в Англия, когато служих в Северния флот. Никога не съм чувал за Джек Скакача. А тези следи е оставил Гарванът. Смее се силно. Как така? Гарванът лети покрай стъпките и с едното си крило докосва снега. Твърдите пера остават такава следа. Той е направил това специално. Мисля, че те е плашел. Смее се. Дългата следа от ски е много смешна за Гарвана. Откъде знаеш? Самият аз съм Гарван,
Тоест, ти си като гарван. Не, просто аз съм гарван. Тоест, подобен на гарван. За особено надарените повтарям, аз съм гарван. Ти понякога си гарван, а понякога човек. Стига ми задава глупави въпроси. Все едно няма да разбереш отговора. Добре, гарванът може ли да ме оплаши по някакъв друг начин? Рисунките по снежните склонове, които снимаш, за да ги сравниш с тези на ацтеките, също ги е направил гарван. Как разбра? Преди много години аз ги рисувах с тази цел. Как гарваните рисуват тези рисунки? Играят и се веселят. Люлеят се по корем от стръмните склонове, като излитат и кацат на някое място. Така имитират следи от влечуги. След това излитат и се любуват. Но, разбира се, следата от ските е значително по-смешна. Самите те никога няма да направят така. Но защо? Гарваните живеят доста дълго и трябва да се забавляват, за да не се изморяват от живота. Какво ще правят? Там, където ти си мислеше, че се е търкалял Джек, смее се, гарванът просто се е къпал в снега. Нещо друго? Гарванът, който те е изплашил, е по-стар от мен. Някой друг път ще ти разкажа още нещо, но не мога да зная всичко за него. 7 ноември. Дълги часове шаманът прекарва, като седи на специално скована пейка кресло и гледа замръзналото море. Това е едно от малкото места, където той спи извън колибата. Всичко става необичайно. Шаманът внезапно ляга на пейката и веднага заспива. След 15-20 минути се събужда, без изобщо да е сънлив, и отново сяда. Веднъж наблюдавах ситуацията 3 пъти в продължение на 5 часа. Когато шаманът седи на пейката, мога да седна до него, да започна разговор, но точно в тези часове паузите между моите въпроси и отговорите му са особено големи. Шаманът казва, че вижда вълни от лед, макар че аз винаги виждам само абсолютно равна, безкрайна бяла шир. Шаманът смята, че целият живот на дърветата, ледовете, хората и облаците е вид вълни и понякога обсъждаме тази концепция. Животът е вълна. Виждаш ли как се надигат и снижават вълните в морето? Да. Планините са също такива вълни, само че много бавни. Можеш ли да разбереш това? Вероятно. Този, който вижда, че планините са вълни, вижда, че и народите са като вълни. Сега вълната на едни народи е в подем, а на други в спад. От какво зависят подемите? От силите на отделните хора. А как да познаем силните хора? Силният човек спокойно преодолява нови и нови препятствия, независимо дали ги е предвиждал или не. С други думи, обстоятелствата не разбиват неговата вълна. 8 ноември. Шаманът общува с духовете много рядко, тъй като не винаги е готов за подобно общуване. Трябва да си в състояние да общуваш с духовете. Неподготвеният човек ги дразни. Той описва готовността като вълна яснота на съзнанието и пълно освобождаване от суетата. Според мен съзнанието на шамана е винаги пределно ясно. Невъзможно е да си го представиш загрижен или суетящ се. В такива моменти той опушва землянката с смес от хвойна, стадник и треви, специални за всеки дух. Танцува ритмично и пее с нисък глас песен, съответстваща на времето и ситуацията на духа. Изборът не е на шамана. Той не ми е описвал самия разговор и целта на общуването, обяснявайки, че в моя речник за сега липсват термини за такава практика.
Шаманът смята, че езикът се развива след практиките. Понякога аз го разпитвам в качеството му на познавач, експерт по общуване с духовете. Защо духовете помагат или не помагат? Духовете помагат при определени условия. Какви са тези условия? Духовете няма да ти помогнат за нито едно нещо, което ти би могъл да направиш сам. Но ако си стигнал предела на своите възможности, действаш на границата им и си приятел с духовете, те ще ти помогнат. 8 ноември. Когато обсъждахме въпросите за взаимодействието с духовете, шаманът твърдеше, че именно моят език ми пречи да разбера какво са духовете. Като му разказах за хипотезата на лингвистичната относителност и детерминизъм, хипотеза на Сепир и Уорф, шаманът заяви, че моят език внася ограничения и в самата хипотеза. Той смята, че тя трябва да бъде формулирана и наречена хипотеза на относителността на практиките, тъй като човек изобщо не може да говори за нещо, което не практикува. Защо езикът да ме ограничава? Думите в твоя език определят предмети и действия, но светът не се състои от предмети и действия. А от какво се състои? От това, което мислиш за него. Аз питам за реалността. Ти можеш да мислиш само за това, което правиш. И това е твоята единствена реалност. А как да мисля за друга реалност? Ами гледаш летящата чайка и си казваш, чайката лети. Това е твоята реалност. Старият чукче изрича дума, която означава: духът на крайбрежието проявява себе си в чайката и аз разбирам този знак. Той прави това, такова е разбирането му, част от неговата практика. И това е неговата реалност. А има ли единна реалност за всички? Само на нивото на съвпадение на практиките. 8 ноември. Реших да се опитам да усвоя някаква нова за мен практика. Съставих си мантра за самоконтрол и я произнесох 300 пъти, старайки се да чувствам и да си я представям. Успокоих се напълно и веднага забелязах колко разтревожено снове наоколо белият хермелин. Новата практика позволява ли ти веднага да забележиш нещо ново, което не си забелязвал по-рано? Попитах. Това, което стана с теб сега, е рядък късмет. Обикновено практиката трябва дълго да се усвоява и реализира, за да се промени светът. Защо светът се променя? Съзнанието на човек отделя от множеството свойства на света само тези, които са полезни за неговата дейност. Именно от тях се създава образ на света. Съответно, твоят образ и образът на другия са еднакви само в частта, където практикувате еднакво. Как така? Сравни какво е еленът за евална и съответно за градския човек. Разбрах. Разнообразявайки практиките, ще увеличавам само своя образ или своя свят, така ли? Света, усвояван чрез образи. Тоест, човек може да започне да живее в свят, различен от света на другите. Може да ходи където иска и да се връща. Така правят някои шамани. 8 ноември. Всяко лято в магаданските вестници чета репортажи за жертви от сблъсъци с мечки и много предупреждения, препоръки за безопасно поведение. Шаманът не се страхува от мечки, смята ги за безобидни и много близки нему същества. И въпреки това ми каза да съм внимателен и да следвам препоръките за безопасност, тъй като мечките на мен не са ми близки. Той не обича да говори за мечките и само веднъж отговори на моите въпроси. Вярно ли е, че когато се ударе мечката, прилича на човек?
Мечката има плосък гръден кош, коремна преса на плочки и бицепси на атлет. Не случайно я наричат горски човек. Убивал ли си мечка? Как ти хрумна? Самият аз съм мечка. Тоест, ти си като мечка. Шаманът се намръщи и не отговори. 29 ноември. Кожата на ръцете, краката и лицето ми се зачерви и започна да се лющи. Помолих шамана да ми забърка някакъв мехлем, но той ми показа редица статични и динамични упражнения. Упражнението гарван – да скачаш на 2 крака в дълбокия сняг и да махаш с ръце – ми се стори особено глуповато, а като виждах, че шаманът ми се смее силно, поисках да ми обясни. Защо мислиш, че от твоите упражнения кожата ще зарасне? Ти просто имаш студова алергия. Сибирските майки я наричат треперушка. Но майките вероятно не карат децата си да подскачат. Причината е застояване на кръвта в капилярите. За да премине, трябва да отидеш на топло или редовно да си раздвижваш кръвта. Майките загряват децата, а ти си мъж. Скачай. Запознанството с шамана. След като излезе книгата "Смехът на шамана", често ме питат как се запозна с него. В началото на общуването с шамана, през една късна есен, аз все още не записвах диалозите ни. Затова възстановявам отговорите по памет. Не си спомням и точната дата. След като завърших основната подготвителна работа по подредбата на къщичката си, за пръв път реших да проуча околността в радиус от 5-6 часа ходене пеша. Тоест колкото да успея да се върна същия ден. На север по протежение на брега, на около 2 часа път, неведнъж виждах следи в снега. Някой редовно излизаше на леда. Така правят ловците на раци. Трябва да проверяват дали стръвта не е изядена, иначе раците ще се разпълзят. Почти бях сигурен, че това са следи от шамана. Минавайки, неволно отбелязвах наличието на стъпки и към морето и обратно. Не ме канеше, а и аз не отивах до жилището му. Разбира се, и шаманът виждаше моите следи, но не идваше. В един слънчев ден не забелязах пресни следи. Не беше валял сняг от няколко дни и все още си личаха старите. Това беше нещо необичайно. Това беше първи уводен отказ от книгата "Смехът на шамана" на руския писател и психолог Владимир Серкин, която представлява сборник с диалози с необикновен отшелник, наричан "Шамана". Направи ми толкова силно впечатление тази книга, че реших, че трябва да я споделя.